Здравейте, отец Павел. Този понеделник ще бъде тържествено осветен храма Света Неделя в село Коларово. Кажете ни, готови ли сте с подготовката, защото очакваме, че това ще бъде изключително голямо събитие. Здравейте, радостта е много голяма, която в момента изпитваме, защото това е наша дългоочаквана така мечта по нашите трудове, които сме вършили толкова години, защото в далечната, с точност да не ви подведа, нали, но мисля, че беше някъде 2001 година. Там някъде около 2000-та година започна неговото построяване, отпочване всъщност при Неврокопския митрополит Натанаил, покойният наш обичан старец. И тогава аз лично присъствах там при покойният отец Александър Милчев, който беше той инициатора за построяването заедно с архитектора Велин Георгиев. И толкова години, паралелно с другите храмове в селото, които са още два, Свети Минаисти и Димитър, трудихме се по неговото изграждане. И ето, че момента дойде. Радостта е много голяма, защото успяхме да го довършиме както външно, така изографисахме олтара и стигнахме до момента, до който вече нищо не ни възпира да бъде осветен. Имаме уверението от Неврокопския митрополит Сарафим, който лично се е запознат с нещата, които са необходими за неговото освещаване, и за което приканвам жителите на община Петрич, не само на селата, които са в Подгорския район, защото това е единствената църква, носеща името Света Неделя, наша обичана светица. И нека, който може да намери време, който може да отдели част от своето ценно време, тъй като е работен ден, да дойде да присъства, защото са поканени много гости и се надяваме да присъстват и други митрополити с поканата на дядо Сарафим. Аз съм поканил също много гости, които са взели участието в неговото изграждане. Ктиторът Велин Георгиев с голяма радост посреща този ден, за който той лично ще си покани пък и негови гости. И така, развълнуван съм, защото това е първият храм, в който аз по мое изграждане, така мога да кажа, с мои, макар и малко усилия, се извършва неговото освещение, за което аз съм много развълнуван. Приканваме отново миряните да заповядат. В колко часа ще започне службата по освещаването на храма? Значи, чина по освещаването на църква е много дълъг. Той започва още от вечерното богослужение в неделя, в който ден митрополита донася съответните мощи, които ще бъдат положени в Светия престол. Услужва се вечерно богослужение и на другия ден в понеделник, когато е в същинската част на освещението, богослужението започва в 7 часа, тъй като, пак казвам, чина е много дълъг, ще продължи поне минимум до 12-1 часа. Така че нека да бъдем, нали, вкупом в повече, защото радостта е много голяма.